Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Мартин Йорданов повдига една много интересна и може би вечна тема в Формула 1 относно легалността на някои елементи на автомобила на Red Bull в конкретния случай. По време на Гран При на Австралия изпратил е и две видеа, които демонстрират по един и по друг начин работата на тяхната кола и това дали това е тайната в успеха, който имат в момента. Той излишно споменава, че е фен на Мерседес и на Льюис Хамилтън в частност. Значи, това, което можем да коментираме по темата е свързано с правилата, измерванията и начина по който се одобрява всяко едно решение в Формула 1. В момента правилата са наистина доста строги по отношение на това да няма, примерно, огъване на елементи при движение с висока скорост, да няма по един или по друг начин някакви компоненти, които действително да променят аеродинамичните характеристики на колата по време на движение. Но всичко това е в някакви граници. Значи, границите са зададени от правилата, от гледна точка на това, което ФИА може да измери в закрития парк, в статични условия. Значи, знаете, че примерно огъването на задното крило се измерва с така една, бих я нарекал, не толкова сложна система с закачане на няколко места на, например, елемент на задното крило през една ролка и въпросната тежест, която трябва да бъде поставена, за да се види точно колко милиметра, примерно, се огъва най-горния елемент на задното крило. Зададено е много конкретно изискване. Ако колата отговаря на това изискване в закрития парк, то тя се смята за легална. Ако в хода на движението, примерно, има някакви камери, които показват, виждали сме много пъти, примерно, и огъването на предните крила и всички тези елементи, това в някаква степен се приема за нормално. Следващата година ще повишат още тежеста, т.е. трябва още по-стабилен елемент да имаш в задното крило. И тогава пак трябва да отговаряш на правилата. И ако ти покриваш правилата, които така или иначе са зададени като конкретни стойности, тогава наистина автомобилът ти се смята за легален. Примерно тази година, знаете, че правилата бяха променени за височината на пода, която трябва да е с 15 мм по-висока спрямо така основната равнина, както я наричат в ФИА, 15 мм трябва да е пода по-висок. При положение, че това има значение за движението на колата и прилепящия ефект при всички, беше допълнително увеличена така стабилността на пода и на неговите краища, така че пак с поставяне на определени така тегла в краищата на пода, той трябва да се огъне само 5 мм. Като тези сили на натиск са и в двете посоки, и отдолу, и отгоре, тя да мръдне съвсем малко, има абсолютно точно зададени тегла, които са по-големи отколкото миналата година, отклонението тя да е по-малко. И това е фиксирано в правилата. Но пак казвам, тези измервания могат да бъдат направени статично и ако ти има структура, която отговаря на правилата, нещата се получават. Сега, според това, което аз мисля, че още в Джеда и го написах и в сайта, много активно се говореше в падока. Предимството на Red Bull не идва от самото изменение на аеродинамичните структури, толкова много, колкото идва от самата форма на елементите на пода. Не случайно сега и Ферари, примерно за Майами, и Хас, и още много елементи, още преди това в Австралия, примерно Алфа Таури, променят пода, променят тръбите на вентури, променят дифузиора, за да могат да ускоряват въздуха и да получават този ефект на прилепяне от пода, а не от елементите в корпуса, който е необходимо. При положение, че печелиш много повече скорост и притискане от пода, отколкото от външните елементи. Говорили сме, написали сме за това конкретно и в списанието ни, че загубата на челно съпротивление тогава, когато измениш елементите на пода, е три пъти по-ниска, отколкото ако направи същото, за да постигне същия натиск от елементите на корпуса. И вече следващия супер важен компонент при Red Bull е окачването. Значи там
Системата е толкова добра, че техният автомобил от силата на натиск на въздуха кляка достатъчно ниско на правите. Оттам идва и голямото им предимство и в DRS зоните, и в движението изобщо по правите. Кляка ниско, така се увеличава ефекта от една страна на хубаво залепване на колата за пистата, от друга страна челното съпротивление е по-ниско и скоростта ти е супер добра. И вече движението на самото окачване, в което обаче елементите пак те са фиксирани така, както правилата изискват. Няма тези скъпи, сложни амортисьори, които имаше в предходното поколение автомобили. Нещата са изградени много добре от кинематична гледна точка. Нали? Просто това е, което така, естествено и всички останали компоненти работят в една хармония, двигателя и всичко останало, но тайната е най-вече в тази добра работа на пода и в работата на окачването при Red Bull. Не толкова в изменения на някакви елементи. Има и този елемент, но то го има при всички. Значи горе-долу структурите от карбон, понасяйки тези изисквания, които FIA е предявила към отборите предварително в статичен момент, след това в хода на движението те се огъват по един и същи начин, но не мисля, че това може да даде обяснение на тази супер голяма разлика, която има между Red Bull и останалите. Това може да играе някаква роля, но пък обикновено вибрацията води и до загуба на скорост. Така че темата, по която се говори в момента, е свързана с наистина гениално измисления така комплекс от работа на тръби на Вентури, на дифузиора при Red Bull и връзката с Beamwing-а, с крилото, което е над скоростната кутия в основата на голямото крило и вече самото горно основно крило и при неговото отваряне на 85 мм, което също се мери в статично състояние на автомобила. И нещата при тях изглеждат така, както правилата изискват. Но при движението вече целият този комплекс работи добре, въздуха се изсмуква по-добре от останалите при по-ниско челно съпротивление. Това е което останалите трябва да наваксат. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.